превземат политическата власт. Това, което направиха братя Галеви през 2005 и 2006 година, това, което беше показано тогава от мен, беше показано от Милен Цветков. Малко бяха медиите, но го показаха. Те бяха събрали от... Имаше хора от ГЕРБ, от БСП, от СДС, които работиха за братя Галеви и управляваха Дупница от тяхно име. Честно му прави тогава на премиера Борисов, че след скандала на площада, той лично ми се обади тогава, информира се точно за тези двамата, които работиха тогава за братя Галеви и ги изпъди. Останалите партии си запазиха тези личности. Сега, тези хора обаче, братя Галеви, когато усетих ударите на държавата, някакси като че ли се прибраха. Други са сега обаче тези, които излизат на дневен ред, Люба. Те са елементарни хора, но наистина смятат, че бутайки банковата система, бутайки институциите в държавата, тези хора наистина могат да излязат на светло и да управляват държавата. Добре, това е театърът, в който някакви криминални типове се